Готов ли си? Да. Чудесно. Аз не съм. Нямам вода, трябва да пия вода преди началото. А, дай да до туалетната, защото ти ще ми се прави. Няма да отида до туалетната. Не, няма да ти вярвам, аз не знам. Абе, нищо е така. Опа, прекрасно. Няма, никой няма да забележи нищо. Ето, чудесен си, като истински дотничанин. Здравейте, аз съм Шаро Хекс, мен е Монстра и добре дошли в едно от първите коледни издания на реакции. Знаем, че все още не е Коледа и че има още около 2 седмици, но няма лошо ние да си заредим коледния дух с малко коледни провали. Преди да започвам обаче, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на игрите от ZONBG и промокодът HEX за отстъпки в DESTOPBG. Също така, не забравяйте, че днес от 16:00 съм на живо във Facebook страницата ми, където ще играем GTA 5 Roleplay, а линк към нея може да откриете долу в описанието. Не забравяйте да се абонирате за BG Monster. Това беше толкова случайно, все едно ти не искаш да се абонираш за себе си. It is Christmas time, my dudes. На Коледа като Спайдермен! Какво О, е това го това? знам. Това го знам. Полетя! Айде, офада. Преди да започна, хора, искам да ви кажа, че това вече го правя за пети път, тъй като YouTube имат проблем с моя клип. И сега, тъй като вече монстъра го няма, началото ще се наложи да го започна сам, но след четвъртата минута и той участва, така че не се притеснявайте. Нека видим какво имаме началото. А жена, която си е гушнала и си пее се ухата. Това не е никак окей. Жено! Какво става? Някой си бута лохичка. Всъщност на колелца ли я е качил? Какво прави? Или така я бута? Направо чудесно я бутна. Евала, брат. Замина. Честито. Даже си тръгна. Отказа се. Защо се опитваш на сила да я вкараш? Ако не влиза, просто не влиза. Добре. Това беше опасно. Внимавай! Боже, ще го плащаш! Определено не бих направил подобно нещо, тъй като първо можеш да счупиш елхата, второ, ако я счупиш, трябва да я плащаш. Така че по-добре викни някой служител, ако я желаеш, той ще ти я даде, все още не е разопакована, ще си отвориш у вас и ще си я направиш както пожелаеш. Ти какво правиш? Какво за Бога правиш? Очевидно счупи елхата. Без причина. Този се кефи на подаръка си. И то много. Това мисля, че е мак. Как се радва човека. Как се убие се стричка. Мале, как се разрева. Каква изненада. Пица, има вътре пица. А, имаше таблет и го изпусна веднага. Пич. Ти защо си забравил този подарък там от това? Какъв е този голям подарък, бе, човек? А, пропадна в него, той е празен половината! Сигурно е вече нещо такова. Сега ще щупи играчката, нали? Това е най-оскъдният гирлянд, който съм виждал някога. Яде го, защо? Защото е вкусен, гирляндите си едат въсе. Хайде, бебе, за подарък! А, не! Този са бури дядо Коледата? Maybe. Here, open it and say.
Merry Christmas! Какъв е този подарък? Джулиан, ако има вътре, щях да съм доволен. Ами, чакай да видим. Топка? Цвете? А, кучето му харесва, айде дай го на него. Не, ти се шегуваш. Никога не остави бебе да направи такова. Чук-чук! Айде, време да го. Така, каза, че може да я закачи. Изпусна я, счупи се. Той сериозно не изпусна, просто като тя държеше. Той просто си маха ръцете. Опитва се да ги изгаси, това е сладко. Как я събори? Рип, мой френд. О, това е такъв на въздух, виж! Бие го! Бие го, бой! Бой! Ой, котенце! Ако някоя котка ми изяде така сладко, като поле да... Did you know what your friend... О, какво сладко бебе! Oh my goodness, it's so... Това дори не е поле да пари. Олеле, това беше гадно, напълни лицето с сняг. Ай, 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 ай. Изхвърли си обувката, човек. Тя обувка ме кефа, да ти кажа. Какво е това? Не знам, изглежда ужасно. А, развърза ухата. Този определено е подпинал доста. Бе, май ни е ухата, вредбата ни аз съм. Дай! Дай! Сериозно ли се удари в ухата? Виж го, че той не може да се завие... Ох, хеликоптерче! Ох, хедшот! Hulk smash! Hulk smash! Моля се, не ява дърсам. А, сериозно ли е толкова? Те котките наистина, когато са облечени, не искат да се движат и се предават. От яр колед идва! Ще ти вземе ядерето! Хванете го преди да падне от ръба. Той сам ще падне. Оцеля! Не! Замина. Унищожите това за къде дете. О, Боже! Беше охичка, това беше яко. О, котката не си дава подаръците. А защо изглежда толкова тъжна между другото, млад? Не, мисля, че заради шапката. Мали, какво влизане само? О, количка на дистанционно. Айде, браво, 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 чудесно. Затова не давайте на повърхностните да управляват такива неща. А тази се разрева от дядо Коледа или този, не знам. Този, този. А не, поличка на тази. Страх го е! Какво е това? Кутийка. С... Отхапан сандвич. Да! Аз щях да съм доволен, ако беше просто цял сандвич, между другото. Да, но това е подигравка! Е, беше подигравка е. Нищо крест, някъде някакъв хубав подарък за нея. Винаги правят така. Виж, гледа го, още човек! Аз ако бях на него, означава да го хвърля по нашите. А. Епа, картон. Вътре PlayStation или консерви. Да. Е, може и PlayStation, нищо. Консервите пак стават, ще си ги хапна. Югио. А, не Югио, бе, а Покемон. Видя ли Покемон играчката? Да, замина. Ужас. Не, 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 не. Това вече го гледахме. А, разпадна се. Рипелха! Така става, като си взимат истински дръвчета. Хора, взимайте си изкуствени, не вредете на природата. Карлсон, ти ли си? Бебе, подарък. Усеща, че има нещо, обаче не може да го мръдне. Като котка е. Какво прави това дете? Вижда дух и се радва. Рите, рите. Какво щастие, а дори... А, потече му лига, брат!
Вау. Това като куче, бе, брат. Котка. Коледна котка. Тук гирлянда. Тази я пляска, за да слезе, обаче тя не иска. Пащаш и краката и дръпаш. Горкото куче, какво са му причинили? Не смее да мръдне. Не, по-скоро е уморено. Отчаяно е, че не може да се справи с стопаните си. А... Ай, крипи по-скоро. Да. Ами хора, до тук ще приключваме с откачените коледни неща. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Bye-bye!